И Коста хора, или както Люпи ми каза, Коста бандити. Аз съм Вики и в това видео ще влизаме в две изоставени сгради. Това е на път. Аз от доста време не съм качвала в YouTube, но това не е моята платформа по принцип, но реших да кача нещо за сега. И ето това вече е едната сграда. Бандити, нека влезем в самата сграда да я експлорнем. И ето това беше най-красивата стая от цялата сграда. Не обръщайте внимание, че на моменти се държа като сопче, но това държание е продавано. Аз съм леко под напрежение, защото не съм с оръжие. Тук снимам много зле, но чувах някакви гласове и шумове и потропвания, почуквания, както Слави Клаша да казва, и затова малко се филмирах. Колоните тропат в стъклата. Има коша, сигурно някой живее. Аз съм на тръни в момента, тази лопата ми иде да я взема и има четка. Хора, това видео повече ще е на voice-over, защото доста кринжвах докато си слушам гласа или беше едно неловко мълчание. Ето това е тази стая. Ами да, но не мисля, че е много... Не е много добра идея да влизаме. И не може да се отвори за това. Иначе викаш и натам сте ходили? Ами хора, видяхте колко неловко мълчание без voice-over, така че ще се опитам да говоря някакви рандом неща. Кой? Ето това. Да, е скромничко. Малко. Хора, това ако бях аз преди 3-4 години, изобщо нямаше да кажа, че е малка и скромна сграда, а напротив. Но просто вече толкова много сгради съм обиколила и по-големи, че сме си вдигнали стандарт. Ние експлорнахме сградата, аз съм на тръни. За тук не знам да... Една приятелка каза, че това ми е за новая част. Кой? Ао. Добре, ами ние никога се едно сме били тук. Много е скромничката. Мен ме е страх, защото ти каза, че си видяла неща на клошари. Ако не се лъжа, трябва да живее клошар. Е, тук си песка. Да. Добре, вече сме тук изхода. Да, ами някой път ще експлорнем там тази част, където викаш, че е заключено. Ами ние хора експлорнахме, малко натръни бяхме и сега отиваме към нова. Това също е изоставено. Backrooms. Това е много по-странно. Има един единствен прозорец. Да, ами не мисля, че ще е нещо интересно. И хора, това е пътя за следващата изоставена сграда. През метрото. И след това по чукарите в нищото. Ами хора, ние ще влизаме в тази сграда. Видеото в YouTube. Това не знам, кое 25 много. Много са яки графитите само, че. Тук исках да кажа, че имам старо видео от тази сграда от преди 2 години. Ще сложа линк в описанието, както слагат преуспяващите ютубъри, но не знам как се прави като цяло. Бъдещото ми, аз като качи видеото, ще видим. Дали знам. И хора, не знам точно какво е било сградата. В непосредствена близост има влакови релси, но не ми вайпва да е било бивша гара, примерно, защото мястото ми изглежда да е побирало някакви масивни неща, като камиони, да е било сервис за коли, не знам. Какво издава този звук? Като вентилация ли, не знам. И виж, е блокирано там, да не мога. От тук, като влезем, не може да се влезе към стаята с прожектор. Добре, тук сме малко... Има човек. Ерин, кълна се видях човек. Така хора, ето това е тази стая с прожекторите. Направо те ще си правят дискотека в изоставената сграда и е много яка така обстановката, природна, се носи в клетката на Джурасик. Динозавър. Но това реално си е доста добра идея. Въпреки, че ако тази сграда беше моя, щях да я превърна в игрище за пейнтбол. Ще да е още по-яко и повече пари. И хора, това е бърз апгрейд. Докато се прибирахме, тази група от локални гадни лайнари почна да ни говори нещо и да ни преследва. И ние, разбира се, бяхме на 10 секунди от къщи и се скрихме в входа. И за това мразя локални. Не ги слагам всички под знаменател. Знам, че не всички са такива отрепи, които се закачат с хората без причина, но повечето са. Завършвам с гледка към езерото и ако искате да качвам по-често видеа, моля лайк и се абонирайте, защото имам видео, където влизаме в изоставена резиденция в Банкя на Тодор Живков, така че ако искате да кача видео, моля лайк и се абонирайте. От мен ти чао!